Така, ето ни във втората част на предаването. Продължаваме моя разговор с адвокат Станислав Станев, доктор по международно право. В първата част чухте, според него, той цитира и международно правни актове, и българската конституция. Според него, мерките, които се предприемат у нас и не само у нас, в много европейски, повечето, всички европейски страни, под една повече или по-малко, за изолация, за ограничаване на контактите между хората и така нататък, във връзка с пандемията от коронавирус. Тези мерки не противоречат на международното право, нито пък представляват недопустимо нарушаване на правата на и свободите на хората, защото най-основното човешко право е правото на живот и после правото на здраве. А сега продължаваме с адвокат Станев. Надявам се, че продължаваме да се виждаме добре. Здравейте! Здравейте! Продължаваме с темата кой и защо иска да блокира съдебната система при извънредно положение. За това ще си говорим във втората част. Но преди това аз искам да покажа на нашите зрители една публикация в един сайт, финансиран от Американския конгрес. И това е сайта Свободна Европа. И сега показвам ви. Дали знаят, че има хора като мен, за кои самоосигуряващи се българи е помощта от държавата? Уважаеми зрители, ние така и приключихме първата част, че самоосигуряващите се имат известен проблем, тъй като по закон те не са плащали вноски в фонд безработица, така е закона. Сега всъщност могат да ползват поне за сега, за този момент, само правото на кредит 3 месеца подред по 1500 лева, който кредит обаче е безлихвен, има 5 години гратисен период и после ще се изплаща още 5 години, а тъй, че на практика си е помощ. Обаче се оказа, че някакви хора нямат и тази възможност. Защо? Ето показваме тук този млад господин. Цитиран от сайта Свободна Европа, статия на Елица Симеонова, в което се обяснява ето следното нещо. Значи, той, човекът, не се осигурява въобще. Ето, правителство България предложи различни мерки за подпомагане на икономически засегнати. Сред тях е възможността за кандидатстване за безлихвени кредити от 4500 лева, гарантиране от държавата. От такива ще могат да се възползват служители на трудов договор, както и самоосигуряващите се, които имат спад в доходите от поне 20% в сравнение с миналата година за същия период. 37 годишният Емил Христов попада в категорията на хората с свободни професии. Той обаче не се е регистрирал като самостоятелно заето лице и не внася осигуровки. Това означава, че той не може да разчита на безлихвения кредит, гарантиран от държавата. И по-нататък, ето този господин, 37 годишният, задава въпроса, ами тези, които управляват, дават ли си сметка, че има и хора като мен? Изчетох ви този отказ с цел да попитам и моя гост, който е юрист, значи адвокат, значи този човек прав ли е да задава такива въпроси според вас и какви правни възможности има евентуално да се ползва от закрила на държавата? Ще, аз трудно мога да дам обективен и смислен отговор, без да познавам хипотезата. Да. Извинявам се, знам, че трябва да видите конкретния казус, но така както е описан общо, изключваме, че се отнася за конкретна личност. Да, пък и другото, което иска да кажа, цялото ми уважение към вашата професия, която по принцип е благородна. За съжаление, напоследък много ваши колеги не се възползват от това благородство и всъщност, образно казано, го изнасилват. Нямам представа дали е такъв е този случай и доколко е правдиво това, което се казва. Но това, което ми направи впечатление, защото аз тази статия не съм е чел, слушах внимателно това, което говорите, е, че когато един човек в България получава някакви доходи, той следва тези доходи да ги включи в годишната си данъчна декларация и когато дойде до края на април месец всяка година, той трябва да си внесе данъците и осигуровките върху тези доходи. Аз нямам представа господина как е живял, дали е живял в България, какво се е случило.
Пише какво... в статията, живяла в България, занимава се с някакви модни, не знам какво си пишала и статии за някакви списания и сайтове. Очевидно се е докарвала прилични доходи до този момент. Хубаво, но сега вече не може да си ги докарва. А сега... така, много добре ме обърнахте внимание върху това. Така както е описано, той попадал в категорията на самоосигуряващите се, обаче не бил правил никакви вноски. Това ми говори, че той не просто не е плащал вноската за безработица, която самоосигуряващите се не плащат. Той не е плащал и пенсионната вноска. Той не е плащал и здравната си вноска. А ако е плащал някакъв данък върху доходите си, щяха да го засекат, че не плаща тези двете вноски и щяха веднага да го фанат за врата. Тоест, той не си е плащал данък и върху доходите. Разсъждаваме на теория, нали така? Значи, абстрахирайки се от конкретния случай... Да, да, да. Лицето Хикс. Аз просто взех статията като пример, да. Но по принцип, пак ви казвам, ако един човек получава доходи, част от тези доходи влизат в държавния бюджет и съответно в такива трудни моменти, какъвто е сегашния, тези доходи се използват, за да се подпомогне на хора в нужда. Значи, ако това лице е получавало доходи, изниква въпроса как така не си е плащал осигуровките, защо не си ги е плащал. Освен това, неговите възложители, за които той е писал статии, би следвал, сега те са вече тук започвам да навлизам много сериозно в счетоводната материя, където не претендирам да съм специалист, но би следвало тези негови възложители, които му изплащат възнаграждение, да отчисляват част от вноските, които се дължат. Какво се е случило и защо се е случило, нямам представа. Тук вече изцяло излизам извън темата за този човек, но за огромно съжаление аз познавам и някои хора в България, които получават прилични доходи, които с огромно удоволствие съобщават как няма да дадат една стотинка на държавата, защото тя нищо ни не дава, което съвсем не означава, че тези хора я карат на фотосинтеза. Всъщност, значителна част от тези хора, за които аз коментирам, мога да кажа, че те са некоректни към държавата и за мое огромно изумление, част от тях към днешна дата забелязвам, че са изключително критични и изискващи от държавата същата тази държава, към която те не са изпълнили ангажимент, който ми се следва по закон. Ама тя държавата... Тук тезата е много интересна. От една страна стои тезата, пак изключваме конкретния човек. Аз на тая скапана държава нищо няма да й дам на този тъп народ. Нали? Аз съм гражданин на света, аз ще си правя каквото си искам, аз съм много либерален човек. Няма такава държава, тъп, гарен народ. Изпадаш в криза обаче. Тези изведнъж остават без доходи. По някакви причини, очевидно, не са натрупали спестяване, техен си проблем защо. Или пък са натрупани, ама не искат да ги харчат и настава дружен рев. Къде е тая скапана държава? Къв е той прост народ, че не протестира, веднага не излезе да протестира, защото видите ли, държавата не дава на такива като нас. Еми, що да ви дава, бе? С какво, извинявайте, такива хора се различават от баймето от факултето, който също нищо не си плаща, обаче и те, също като баймето, ако в такава ситуация попаднат, тежко се разболеят или при инцидент, или пък пипнат въпросния вирус, знаете ли къде ще отидат? В спешното и оттам в Пирогов. И ще ги лекуват с вашите пари, които от вашата здравна вноска, от моята и на останалите зрители, които сме си плащали. Та така, натам ви насочих като юрист да поразсъждавате. Той тип хора не трябваше ли да бъдат санкционирани до сега, бога ми, от държавата, вместо да сега не дава такъв? Искам да ви кажа, че държавата постоянно води значителен по обем производства срещу такива хора, които не си плащат осигуровките. В общи линии, които го хващат, както каза народа, си плаща за гевулъка. Да. Напълно е възможно някой човек, който се възмути от нещо във Фейсбук, пък в един момент да привлече вниманието на контролните органи върху себе си и след това да му се наложи да доказва какви са му били приходите. Нямам представа. А знаете ли кое е куриозното? Този човек все пак, тези хора все пак имат право на помощи като социално слаби. Трябва да декларират, че са социално слаби и те, понеже нали, нямат доходи, не са показали доходи за целия този период, могат да получават помощи като социално слаби. Тези помощи като социално слаби не идват от джоба на господин Борисов или на господин Горанов или на коалиционните им партньори, Каракачанов, да кажем.
Те идват от парите на всички нас. От това, което, нали, държавата като институция, като ни удържа на нас от нашите данъци, от нашия труд. Добре. Аз забелязах и нещо друго обаче. Появиха се твърде много информации, че някакви хора масово започвали да завеждат искове срещу мерките, които е предприела държавата във връзка с разпространението на този вирус. И тук вашия коментар като юрист, имат ли някакво правно основание тези искове? Какъв вариант на тези искове са? Какво всъщност се спорват тези хора? Знам, че се интересувате от темата, затова ви питам. Значи, то, думата искове не е прецизна от правна гледна точка. Извинявам се, вие използвайте, да. Да, става въпрос по-скоро за жалби срещу жалби. Различни заповеди, било на министъра, било на други органи, които в момента имат отношение. Сега, дали са законни тези актове, които се обжават, заповеди и така нататък, или не са законни, отговор ще даде съда. Личното ми мнение е, че тези заповеди са законни. Защо? Защото, както ви казах в самото начало, те се издават от компетентен орган в рамките на неговите функции, имат предписаната от закона форма и следват целите на закона. Тук ще си позволя да цитирам един изключително уважаван от мен учен, професор Мария Слава, която е професор по административно право, която споделя абсолютно същите виждания, опитвайки се да се абстрахира от общата емоция и желанието на различни хора за изява. Сега, има хора, които може би наистина смятат заповедите за незаконосъобразни. Има хора обаче, които самата идея да накажат, образно казано, държавата им харесва, помага им за собственото самоуважение, себеусещане и се хвърлят, така образно казано, се гмуркат в този басейн. Не съм убеден обаче, че там ги чакат тази слава, която може би част от тях виждат. Защо? Защото представете си сега хипотезата, която, впрочем, не е невероятна, аз дори бих я определил като твърде вероятна, при която тези жалби се отхвърлят. Ако всеки човек пусне индивидуална жалба... Те са до административния съд такъв тип жалби, нали? Те са в административния, съответно върховния административен, зависи как на кой орган се обжалва. Това производство се движи по административно-процесуалния кодекс. Ако жалбата се окаже неоснователна, тя се отхвърля, т.е. съда я оставя без уважение. Тук обаче идва следващия момент, който много малко хора може би отчитат. Разноските в чия тежа ще бъдат. В общия принцип е, че този, който не е... На жалбоподателя? Той плаща разноските. Жалбоподателя, т.е.? Жалбоподателя, да. Ако се окаже, че жалбоподателя е прав, административният орган ще му плати разноските. Но ако се окаже обратното, в този случай десетки, стотици хора ще бъдат принудени да извадят и да си платят от джоба едни пари, които не са очаквали. Както аз обичам да казвам, правото е като огън, а то може страшно много да помогне, но трябва да работиш с него. Трябва да знаеш как да работиш, защото в противен случай може не просто да се изгориш, ами да се запалиш къщата. Какво се опитвате да намекнете сега, че някои ваши колеги в желанието си да станат много популярни и да се покажат какви големи борци са срещу лошата власт, гадната скапана държава, дето няма такава държава и тъпия народ? Това е логиката, нали, като онзи у нея без осигуровките. Са в състояние да подведат десетки, даже стотици свои съграждани, последователи, да заведат едни дела и да загубят едни пари. Вижте, аз няма как да знам, разбира се, какви са мотивите на хората, които насърчават обществото да прави тези експерименти. Напълно възможно е някой от тези хора да вярва, че е прав и да се опитва да помогне на обществото да израсне. Само че според мен е коректното поведение в този случай е когато насърчиш някой да направи нещо, да му кажеш какви са вероятните последици. Защото ако се окаже, че си го подвел, единия вариант е този човек да извади парите от джоба, продължавайки да проклина държавата, а другия вариант е, ако искам да бъда безкрайно коректен към човека, когато хипотетично съм подвел, аз да му платя загубите. О!
Знам някои от, от тези, те никога не обичат да плащат от собствения си джоб. Но останаха не само 3 минутки, може би. Сблъскваме с един много скандален, бих казал, казус за работата въобще на съдебната система у нас. И това беше констатацията, че системата за случайно разпределение на дела е пробита. Това е изключително... Сега, в момента продължават разследването, ще се установява какво, как и така нататък, но излезе информация, че е било възможно всеки, който по принцип притежава достъп до тази система, защото е съдия и така нататък, да влезе от карето си иска и да промени разпределението на съдиите, кой съдия, кое дело ще гледа, както си поиска. Тоест, не случайно да се падне на съдията Y, ами ти да си подбереш съдията Стоянчо, да кажем, нали, който е предварително обработен да гледа това дело и да го реши по определен начин. Това е ужасяващо на вашия коментар. Аз също следя скандала изключително внимателно и трябва да ви кажа, че съм изключително притеснен от фактите, които се изнасят. Защото ако това нещо се окаже вярно, дори не мога да бъда достатъчно красноречив какво означава това нещо. Пак казвам, искрено се надявам това нещо да не е така, но ако се окаже така, означава, че според мен трябва да си преосмислим изключително сериозно отношението, възгледите и вижданията, особено по отношение на някои публични фигури. Сега, аз искам да ви обърна внимание върху нещо друго. Дори и манипулиран избор, съдията, който приеме делото, е длъжен да спази закона и ако по някакъв начин смята, че е заинтересован, той би следвало да си направи отвод, поне така пише в закона. Ако обаче това нещо не е направено, значи, освен изключително неприятния момент с възможност за манипулиране, сме изправени пред доста по-сериозен проблем, защото това би означавало, ако е така, че някои съдии не се отнасят с нужния респект към закона. Сега, аз тук няма да си позволя да ругая съдебната система и ще кажа нещо, което може би ще ви изненада. Личното ми мнение, като практикуващ юрист, е, че огромната част от съдебните актове, които се постановяват в държавата, решения, присъди, са всъщност съответни както на закона, така и на справедливостта. Има отделни случаи, в които закона и справедливостта не успяват да намерят място, т.е. не успяват да бъдат защитени, като причините за това биха могли да са различни. Възможно е някой от хората да няма нужните доказателства, за да докаже, че е прав. Възможно е в миналото да е допускал грешки, които закона и съда няма как да санират. Възможно е... Извинете, всички тези хипотези са възможни, просто тъй като не приключва времето. Аз се питам, ако обаче някой има възможност, ако тази система е дала такава възможност, някой да манипулира избора и да посочва конкретен съдия за това дело, това означава, че има някаква групичка вътре в съдебната система, която по недопустим начин изкривява правосъдието. Това е директно корупция, даже някой го беше нарекал там коронавируса на съдебната система. Не бе, това си директен пример за корупция и то в една така изключително важен стълб на държавността, като съдебната система. Това ще бъде наистина много скандално. Не знам, заключително изречение от вас, да. Аз ще ви обърна внимание с последно изречение върху един друг аспект. Дори да не се докаже нито един манипулиран случай, дори да не се докаже, защото недоказване означава, че няма, но може и да няма, самия факт, че се нанася удар върху репутацията на съдебната система, сам по себе си е страшен за едно правило общество, каквото аз смятам, че е българското, и хората, които са го допуснали, може би следва да се замислят и да се извинят на народа, вместо да му четат морал. Благодаря. Адвокат Станислав Станев, доктор по международно право, беше мой гост тази вечер. Благодаря, адвокат Станев. Надявам се скоро, с Божията помощ, да мине тази епидемия и да ви поканя в студио да говорим. Има актуални теми, по които сме се разбрали с вас, че ще обсъждаме. Те няма да бъдат този път толкова в областта на правото, а в други области. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с програмата на Скат.